Пламен Бочев, дипломиран финансов консултант на НН България и специалист по обучение и развитие. Пламка, пускам си телевизора и там има два вида реклами. На ипотечни кредити и на наденици. Кажи ми, моля ти се, ипотечния кредит, кога да и кога не? Самия ипотечен кредит трябва да се структурира подхода да можеш да определиш какъв е дохода, предварително да проучиш, да се срещнеш с консултант, да разбереш според твоя доход и според условията на банката на какво ти би могъл да разчиташ. Нали, доста хора са, тръгват първо, намират си апартамент и тогава започват да говорят с банките. Трябва да се обърне това като подход. Първо говори с банката, виж какво ти може да получиш като финансиране, за да знаеш какво ти трябва да имаш като подготовка, за да може да е удачен и правилен подходът. Има един критерий е че това което трябва да плащаш по кредити не трябва да надхвърля повече от 60% от твоя доход. Да. Или 40 да си останат. Сега, моята силна препоръка е, е този критерий да се сведе до 30, прекоси или 40%. Да. Или не повече от 30-40% да отиват за погасяване на било ипотечен, било потребителски. Купуването на актив винаги ли е окей като идея? Когато става въпрос за инвестиции, да се подхожда по-рационално. Рационалният инвеститор е, гледа на инвестицията от гледна точка на. Това какво ще дам, какви ще разходи ще направя за самата инвестиция, за да мога да я осъщества и какво очаквам да получа в бъдеще. Ако очаквам положителен резултат, но не интуитивен, а действително прогнозируем, така предвидим резултат, тогава тази инвестиция си струва. Това, което ми прави впечатление за ипотечните кредити, че а, малко хора го взимат предвид, когато тръгнат в тази а, посока, е разходите, които на тях ще им коства. Например, искаш да си купиш апартамент за 100 000 евро. Дай да видим какво ти ще е необходимо да имаш като готовност, за да може тази, този твой подход да се овенчае с успешен край. Да. Значи, ако теглиш кредит от банката и тя ти отпусне 80 000, 80 000 или 80% финансиране, това означава, че другите 20 000 евро трябва да са от твоя страна. Самоучастие. Да. След това трябва да предвидиш самите разходи. Разходите по самата сделка обикновенно са между 6 и 8%. Довършителните работи на 100 квадратни метра апартамент, давам пример, близък човек до мене. Само за труда 16 000 лева. Искат майсторите. Това означава, че от порядъка между 25 и 30 000 лева, зависимост от това колко струват материалите, ще ти излезе самия ремонт. Да. След това идва обзавеждането. Това беше простата сметка. Да. Исках да я направя. Ние си говориме за между 130 и 140 хиляди евро, че ти излиза самата инвестиция. Да. Защото обикновенно сметката се прави така. Купувам един апартамент за 100 хиляди евро, с кредит, нали, или както и да е, давам го за 500 евро под найем. Това означава там за 18-20 години аз ще си върна парите. Всички разходи, обаче, които са отгоре, смяташ ли ги? И съпътстващите разходи, защото mm -hmm. този апартамент има нужда да му се плащат данъци да се поддържа, да се mm -hmm. ремонтира, да се сменят неща по него и така нататък и mm -hmm. така нататък. Това, за което не е подходящ ипотечния кредит, инвестиция в бизнес или инвестиция в бизнеса на някой друг, да си ипотекираш апартамента и да ги ядеш тези пари, в може би 90-95% от случаите водат към загуби. Т.е. ипотечен кредит, когато mm -hmm. място на което да осядаш и така нататък е окей, okay, но за бизнес не не, не, не е подходящо. Ако искате е, с кредит да решавате нещата, вземете предвид всички разходи, срещнете се с консултант и преди това вие задължително трябва да минете през някакви инвестиционни или спестовни подходи, за да може да натрупате това, което е необходимо да финансирате от самата сделка. Тези от порядъка станаха между 50 и 60 хиляди евро на база 100 хиляди евро в имот. Остатъка от това, което ще отпусне mm -hmm. банката, разбрах. Пламен Бочев, дипломиран финансов консултант на НН България и специалист по обучение и развитие. Всъщност, средите ни се изпълват с смисъл, точно заради тези финансови съвети, които ги получаваме от теб, както mm -hmm. и от твоите колеги. Много ти благодарим за това, че ни отдели от времето си. И аз благодаря. Успех!